и Съветския съюз, Армения. Долината на Арарат е цяла в цветове. В прасковите градини се провежда пролетно прочистване. Настъпи времето за творческа работа. Пустинята на Каракуми в Средна Азия. И тука пролетта е донесла оживление. Обитателите на пустинята са се събудили. С първите пролетни дни през пустинята преминават, отивайки към нови пазбища, стада от астраганени овце. Първият оазис по пътя. Тази пролет прираста на овце в добрите стада надмина 100 на 100. Тук се отглежда висококачествената порода овце, която дава знаменития астраган Араби. По качество той заема първо място в света. Тази година само един совхоз даде 12 000 тона най-ценни коли. Музикално-педагогическия институт Гнесин се премести в ново здание. Тук 1500 души получават висше музикално образование. Преди института е бил малка музикална школа. Той израсна през време на съветската власт. В нея са се учили композиторите Хачатурян, Ремиков, пианистът Оборен. Организаторът и директорът на института Елена Гнесина, професор Казалупов. Елисавета Гнесина Витечек. Клас по цигулка. Клас по виолончело. Класът по пиано. Клас за ансамбли. Академията Тимирязев е най-старото и най-голямо селско-стопанско висше учебно заведение в Съветския съюз. През време на съветската власт тук получиха образование десетки хиляди души. Днес академията завършва 520 млади специалисти. Преди заминаването си на работа из колхозите и съхозите, те се прощават със своите учители, едни от най-големите учени в страната. Заминаващите слушат с вълнение напътственото слово на героя на социалистическия труд, академика Пранишко. Директорът на академията, академикът Василий Немчинов, връчва дипломите. Агрономът Мария Румянцева отива в Курганската област. Зоотехникът Нина Дмитриева заминава в колхозите на Алтай. Лидия Сункина е завършила плодовия факултет. Тя ще работи в далечния изток. След завършването на академията всички имат осигурена работа. Новият отряд млади специалисти ще участват в решението на една от най-важните задачи на следвоенната петилетка. Повдигане на социалистическото стопанство. У нас на 22 май в Свети Врачко започна жертвата на ечмика и златните вълни на озрелите нива засветкаха сърповете на жетварите.
първият сноп. Тежък златен сноп. Доволен и трудолюбивият селянин, когато вижда труда си възнаграден с богата жетва. Временният председател на Народната република прие по установения церемониал извънредния пратеник и пълномощен министър на Федеративната Народна република Югославия, господин Обрат Цицмил. Господин министърът при връчването на акредитивните си писма каза: народите на Югославия следят с топли симпатии усилията, които братският български народ и правителството на Георги Димитров, безстрашният знаменосец на борбата за свобода, полагат, за да изградят щастливото си бъдеще. В отговора си председателят Васил Поларов каза: и българският народ следи с братска радост усилията, които полагат югославянските народи и правителството на легендарния маршал Тито за заздравяването на своята народна демокрация. След размяната на речите, временният председател на Народната република покани на сърдечен разговор господин Цицмил в присъствието на подпредседателя на... Проявявайки братско съчувствие към пострадалия румънски народ, българското правителство приема в пределите на републиката голям брой румънски деца от засегнатите от глад и бедствия области и ги настани в различни пунктове на страната. Малките граждани на приятелската съседна страна бяха посрещнати с любов от населението и обградени с грижи от властите. На русинското пристанище те бяха посрещнати и от група румънски деца, прекарали вече няколко месеца в България. Покана на министра на информацията и изкуствата, в страната ни пристигнаха румънските министри на изкуствата господин Йон Пас и на информацията господин Октав Ливезиан. Заедно с съпругите си, придружени от румънските директори на печата и изкуствата, професори в Румънската художествена академия и видни румънски художници и скулптори. Гостите бяха придружени до София от група български художници и официални лица. Румънските министри пристигнаха, за да открият румъно-българската художествена изложба и да уговорят и подпишат румъно-българската културна спогодба. Подписването на културната спогодба между Румъния и България бе извършено в Народния театър при голяма тържественост. В голямата си реч министърът на информацията и изкуствата господин Димо Казасов апелира към културните деятели от двете приятелски страни да влеят съдържание в спогодбата, която ще бъде подписана. Спогодбата бе подписана от румънска страна от министрите Йон Пас и Левизиано и от страна на Народната република България от министъра на информацията и изкуствата господин Димо Казасов. В Пловдив трудови бригади се заеха с разчистването коритото на река Марица. Поради спадане на водата, бригадите можаха да се справят добре с поставените им задачи.
В Природонаучния музей при Академията на науките министърът на информацията и изкуствата господин Димо Казасов откри изложбата «Фауната на Бялото море». На откриването присъстваха министър-председателят господин Георги Димитров и полският пълномощен министър господин Залевски. Уредникът на изложбата, научният сътрудник на музея господин Алекси Петров, разведе официалните лица из изложбените зали. Господин министър-председателят Георги Димитров се заинтересува много от уредения аквариум за характерни представители на фауната на Бяло море. В София се състояха мотоциклетни състезания за излъчване на дружествени първенци и знаменосци. Особено интересна беше борбата на състезателите от първа категория. Thank you.